Здравейте, уважаеми госпожи и господа, зрители на Българската национална телевизия. Казват, че 5 символизира женското число. То е отзивчиво, съдържа мекота и силно въображение. Според Петър Дънов, 5 е число на работа и на промени, които водят до добро. Смята се, че на 55 години човек навлиза в своята златна възраст. Сега започва нашето 55-то предаване за този сезон. От утре предстоят 5 работни дни, но по-важното е, че сега предстоят още 55 минути забавление и срещи с интересни хора. Вижте какво сме ви подготвили днес отблизо. Факел Тифолис или веселото лице на сериозните учители. Аладин и вълшебният ут. Изумителната история на един беженец от Ирак. Как едно момче научи английски от телевизията и как това му помогна да играе в холивудски продукции. В рубриката България отблизо, Гложинският манастир през очите на актьора Валентин Танев. Днес нашата неполитическа новина милва, мърка и ме учи. Всички сме чували, че котките отнемат напрежението, но по една или друга причина не всеки може да си позволи такъв домашен любимец. В Будапеща обаче предприемчиви търговци отвориха кафене пълно с котки. Що за хрумване това? Вижте сега в новината на колегите от Посвета и у нас и после ще коментираме. Будапеща малко късно прегърна тази идея, но за това пък реши да удари своите предшественици от земята. И вместо едно, като за проба, отвори направо 2 кафенета, където котките са едновременно и домакини, и част от интериора, и още нещо. Нарочно нямаме интернет, за да откъснем хората от компютрите и от мобилните телефони. А покрай това и да отворят очи за малките штрихи в живота около тях. Посетителите имат само 2 задължения – да си мият ръцете преди да се радват на котките и след това, както и да не позволяват на писаните да претендират за храната и напитките на двуногите. През 18 век в някои страни ползвали котките, за да успокояват пациенти в клиники за хора с психични разстройства. Доказано е, че гаденето на пухкавите животинки намалява кръвното налягане и успокоява пулса. Колко котенца са необходими, за да успокоим напрежението, както и много други въпроси за котки, ще отправя сега към един фелинолог, който днес ни е донесъл цяло котило котета. Представим ви Едмон Сантурджиан и неговите британски котки. Здравей, Еди! Здравейте! Твоята дъщеря тук ще ни помага да видим тези великолепни красавци. Може да ги изваждате едно по едно тук на нашите катедри. Само да кажем, Меди, как ти се струва идеята за кот, за кафене пълно с котки? Еми, тази идея се появила отначало в Тайван, струва ми се. И японците много се е харесали и са си направили междувременно над 30 кафенета има в Япония с котки. Неко кафене се казва. На японски неко. Неко. Е, котка. А ти, извинявай, че те прекъсвам, обаче ми е много интересно да те попитам. Защо му сложи тази? Това ми е шоу атрибут. С него ходих на последните 2 изложби и тъй като много хора ме припознават вече с тази перука, реших и днес да съм с нея. Въпреки, че тя е подходящо да се носи зимно време, че много спарва главата. Еми, сега леко ще се спариш, тук шоуто. Няма как. Така. Обаче шоуто, да. Иначе, въпросното кафене в Будапеща е второто в Европа, първото е в Виена, третото ще бъде в Лондон, ще го открият 2014 година. Аз си мислех, че ще ми кажеш, че третото ще бъде в България, защото ти ще го откриеш, сега си имаш повече от 20 котки. Значи, котките не са достатъчни, трябва да имаш отношение към кафенетата. А ти не. Моето внимание е фиксирано изцяло върху котките. И моето внимание сега привличат котките. Искам да ми кажеш малко повече за тази изключителна порода. Каква е тази порода котки и какво е специалното при нея? Ние сме разведник за британски котки. И това е един изключителен представител на тази имаме порода. Имаме 3 котарака без кинетична връзка един с друг. Този котарак се казва Bart Silver Magic of Silver и Snow. Той идва от един известен руски разведник на име Silver и Snow. Баща му е един пенсиониран към днешна дата 11 годишен котарак на име Armstrong Silver и Snow, който е голям Great International Champion. А как им избирате на тези Great International Champions имената? Имената са изкуствено име между личното име на котката и името на разведника. Например, това се казва Карма Фентези Авалон. Е, тази е точно коте. Карма. Точно. Да. Тя е от котило К, тъй като всяко котило започва с поредна буква от азбуката. И тя е в котило К. Тя е с друг баща, който не присъства в момента, Белоснежко.
Белоснежко. Къде е Леонардо Ди Каприо, че е много харесва? Леонардо Фентази, да, Фентази Авалон, сега ще ви го покажа. Той е шоколадово таби. Ето го. Полека, не трябва ли по-внимателно? Това е момченце. Шоколадово мраморно таби. О, видите ли ме? Това е рядка окраска. Кажи ми, как се променя породата през годините? Разбрах, че преди очите са били по-различни на тази порода, сега... По принцип, очите са оранжеви до медни. В смисъл, преди 2011 година е могло да бъдат и златисти. Става въпрос за сините котки. Табитата могат да бъдат с зелени очи, а пък британската чинчила и сине ока. Британският Color Point, много модерен цвят при британците. Той пък и с сини очи. Цвета на очите се променя от гена, който... Изключителен. Да, изключителен. Люляково сини. Колко струва една такава котка? Еми, просто за отскок като малко коте са към 1000 лева. А иначе, аз след като натрупват титли, въобще този, хората купуват малко коте в общия случай, но понякога се случва развъдници да си купят вече котка с титли, шампионски. Пък, важно ли е толкова да имаш котка с титли? Не е ли важно? Това е скъпоструващо хоби. За някой може да е важно. За повечето хора е достатъчно да си имат любимата котка в къщи, но като цяло хората се насочват към породи, котки от породи. Това е, се наблюдава последните 10-15 години. Иначе аз оглеждам котки от 40 години, като естествено първите бяха от едно котило, една котка, която се беше окотила във входа. Да. И ми съседка. И майка ми, като се прибирала, видяла, че тя ги изнесла в една кутия от обувки и аз бях някъде в долните класове, втори, трети, четвърти клас. След това се е случило да си хващам коте на село с ръкавици диво, което да го галя в кожа за пране, за да свикне. Тоест ти се издържаш от тази професия. Човек може да живее от това, да развъжда котки. Сега, това е трудно нещо и на Кантар разходите не са малки. Посещаването на изложби е скъпо струващо мероприятие, особено когато са в чужбина. А носят ли ти печалба на градените котки? Сега, нещата трябва да се балансират в финансово отношение, тъй като домашните любимци имат скъпо струваща издръжка. Не може да наливаш в едно мероприятие постоянно и да вадиш от джоба си. От друга страна, високата цена не е само ламтеж за пари, но това тя показва и добре свършената работа. И... Мислиш, че ще скочи сам? Да, сега ще... Добре е свършената работа, т.е. от теб зависи породата да е толкова добра и да печели награди? Ето ти, едно малко котенце. Това е синьо кремово момиченце. Казва се... Забравяй му името. Те са толкова много твоите котки, че сигурно им забравяш имената. Мистери... Макабити Мистери Фентази Авалон. Заимствено името от мюзикъла Котките. Точно това ще я да кажа. Да, има и мистер Мистофилис тук. Как ги разпознаваш, човече? Те са еднакви. Той е пак от същия мюзикъл. А как се казва човека, който разпознава пола на котенцата, като се родят? Всеки развъдчик трябва да може да познаете. По едно нещо се познават при раждането, малко по-различен е вече признака, като станат на месец и нещо. Това нещо е момче. Поглеждаш под опашката, да. Това е нещо и разбираш какво, защото има професия, която разпознава пола на пилетата, нали знаеш? А, това не го знам. Да, ще ти обясня после, обаче времето ни свършва. Имаш ли нещо важно да ми кажеш? Ами, да ви кажа, дали не съм пропуснал. Да ви покажа нашата Гризабела. Гризабела Гламур. Бързо. Това е най-титулуваната ни котка. Точно не исках да видя. Тя е два пъти стига на второ място в Best of Best. Не разбрах, получаваш ли награда финансова за това, че имаш такива котки? Нещата се балансират. Не оставя нищо на страна, успяваш всичко да похарчиш на нов. Да, по принцип, по закона за домашния любимец, приходите дошли от домашния любимец, се счита, че отиват за добруването на домашния любимец, като този закон не е само български, това е световен закон. Да, международен модел. Но пък удоволствието предполагаме несравнимо. Да. Благодаря ти много за това гостуване. Мале, аз благодаря за поканата. Котки е един от най-успешните мюзикали в света. За първи път е поставен на лондонска сцена през 1981 година и до днес е игран на стотици сцени по света, включително адаптирани в България. Ние попаднахме на един необикновен мюзикъл, който се играе веднъж годишно на сцената на едно българско училище. Всяка година учители от Американския колеж София подготвят спектакъл за своите ученици.
Шоуто се нарича Faculty Follies и има две цели. Едната е да се разрушат границите между учителите и учениците, а другата да се наберат средства за благотворителност. Може ли по забавен начин да падне бариерата между ученици и учители и как реагират на това българските тинейджери, ще разбера сега от моите гости Петя Иванова, Ивайло Димитров и Филип Олтман. Здравейте, скъпи гости, радвам се да бъдете гости в моето студио. И да ви питам, това е традиция във всички американски училища по света, така ли? Is this a tradition in every American school around the world? No, it's not in every American school, definitely. This is the first school that I've been at that has something like this. Не е традиция типична за всяко американско училище. Всъщност в това училище на мен ми се случи за първи път да участвам и да организирам такова шоу на талантите за учители. Е, вие сте толкова младше, разбираемо за първи път да ви се случи нещо. Young, so it's normal that for you. но аз пък разбрах, че и на други места по света, но това е, разбира се, не е чак толкова важно в момента. Целите на това шоу. Целите вие току-що ги съобщихте в анонса. Това са двете основни цели. Наистина взаимоотношенията учители и ученици са нещо много важно във всяко едно училище. И наша принципна цел като учители е да се опитаме да ги направим по-естествени, по-позитивни от двете страни. И това шоу определено помага в... Помага много. Както вие казахте и за бариерата и нейното. Аз видях това шоу за първи път в телефона на дъщеря ми. Тя е ваша колежанка и ми каза, мамо, аз толкова много харесах един учител, който до този момент не познавах по този начин. Не го познавах в тази светлина. Дори имах известен страх от него. А когато го видях так, как той танцува, иска да ни забавлява нас, всъщност го погледна с други очи. И така разбрах за това. Мога да го нарека събитие Faculty Follies. Ако искате да погледнем заедно с вас, пък и нашите зрители да видят какво представлява всъщност това шоу и после ще продължим да си говорим. Сега, да кажем, че това са американски учители, преподаватели в колежа, които пеят на български "Дим да ме няма". Да, доста забавно. Защо точно "Дим да ме няма"? Доколкото знам, много чужденци предпочитат, например, "Назад, назад, моме Калино" или... Фолк, българин фолк, traditional songs, like "Назад, назад, моме Калино", but you chose something like this, hip-hop. Well, Боба и Графа are definitely favorites of our students. Боба и Графа са любимци на нашите ученици, затова се спряхме на тях. And it seemed like a natural thing for us to use something that was popular not among foreigners, but among our students. Стори ни се важно да се спрем на нещо, което се харесва на нашите ученици, не на чужденците. Какво буквално преведено означава Faculty Follies? What is the translation of Faculty Follies? I guess, може би ще е най-удачно аз да го преведа. Faculty Follies всъщност са учителски безумия или... да, безумия мисля, че е най-точният превод. Макар че ние фемистично на нашия уебсайт сме го превели като шоу на талантите за учителите. Да, смяха ли ги се много децата? Did kids laugh a lot? Did they enjoy it? I think they really did. I think that... you were speaking earlier about blurring the lines between teachers and students, and I think that another thing that we like to do is to extend. Мисля, че учениците наистина много го харесаха. Вие говорихте вече за премахване на границите между ученици и учители и да, шоуто постигна тази цел. Другата и за мен до някъде по-важна цел, а именно благотворителната цел, с която вие забавлявате учениците. Тази година как изпълни своята мисия? Колко средства събрахте за защитено жилище? Нали? Защитено жилище заедно, името на фондацията, да. How much funds did we raise this year and how successful was this goal? This year, I guess, was our most successful year. I think that each year there's momentum that builds with. Шоуто се случва за четвърти път и тази година постигнахме целта си и наскочихме по някакъв начин.
Всъщност с всяка следваща година идват повече ученици и успяваме да наберем повече средства. Чудесно. Тази година колко средства събрахте, господин Димитров? Ами, може би е по-добре Фил да отговорите. Фил е координатор, той е координатор, така че той може да отговори най-добре. What is the amount that we raised? More than 2,500 лева. Повече от 2500 лева е сумата, която всъщност събрахме. Аз обичам да казвам колкото толкова. Важното е всеки да прави това, което може, за да принесе за общото благо и добро, независимо за каква кауза става дума. Да, много сте забавни. Искам да ви кажа, че шоуто наистина е много интересно. Най-вече заради това, че помага на някой, който има нужда. От друга страна, наистина се разчупват границите между учители и ученици. Искам да попитам обаче господин Димитров, защо ученици не участват в това шоу? Те могат да участват като сценични работници, като осветители, озвучители, но не и като изпълнители. Ами, защото... Това е концепцията на шоуто, да сме само учители. Иначе в нашето училище има достатъчно събития, в които ученици изявяват своите таланти. Не са едно и две. Може би мога да помогна с някоя имена, като например коледния концерт, едното от тях. Има открит микрофон, който се организира от учениците. Освен това, знаете, поставяме мюзикъл на английски език всяка година, както и българска драма на български език също. Представление, така че те имат възможност. Чудесно! Вие сте донесли една американска традиция тук на българска земя. А има ли българска традиция, която сте отнесли във вашата страна? Countries once they leave the college? I think that there definitely are. Each year at the Christmas concert. Има такива традиции, които се пренасят всяка година на коледния концерт. There's например, the faculty dance in traditional Bulgarian dance. Преподавателите играят хоров, включително международните, чуждестранните такива. And teachers that have left the college are always asking to be sent martinici. Също така учителите, които вече не са, които са напуснали колежа, върнали се обратно в Щатите, Великобритания или Канада, държат да им бъдат изпратени мартеници за 1 март. Най-хубавата част от шоуто? What was the best part of the show? Ами, за мен да си призная тяхното изпълнение на Дим да ме нямаме очарован, невероятно. Не можех да повярвам, че са толкова добри. Колко време го учихте Дим да ме няма? How long did it take to learn the lyrics and several months. Няколко месеца, ако трябва да сме честни. But that's one of the things that I think is that I really value about our school is. Това е едно от нещата, които най-много ценя за нашето училище, а именно that I'm able to be learning so much at the same time that my students are. Имам възможност да уча през цялото време, докато моите ученици учат. And just to be able to be trying to learn Bulgarian, I think, again, brings us together. Самият факт, че имам възможност да уча български и уча български по някакъв начин ни изближава. Бихте ли останал да живеете в България за винаги? Would you stay here forever in Bulgaria? I don't know about forever. Не знам дали бих останал за винаги, но... But my wife is also a teacher at the school. Но жена ми, която също е преподавател в училището по английски език и литература. And she will be having a baby here in Bulgaria. Е временна в момента и следващия месец ще роди нашето дете в България, така че... Страхотно! Страхотно! Благодаря ви много за това участие. Попитах ви, защото следващият ни гост, който ние заснехме, е един човек, който избрал България за своя родина, въпреки че не е роден тук. Благодаря ви! Останете с нас да гледате. Има два начина да изживееш живота си, е казал Айнщайн. Единият е като мислиш, че не съществуват чудеса, а другият е като мислиш, че всяко нещо е чудо. Както вече ви казах, думите са на Айнщайн и като че ли са писани за нашия следващ гост. Вижте как един беженец от Ирак прекосява държавни граници с един инструмент на гърба си и как стига до България. Всички знаят приказката за Аладин и вълшебната лампа. Но сега ще видите една по-различна приказка. Приказка за страх и бягство, но и за много любов, щастие и музика. Нашият герой също се казва Аладин, но вместо вълшебна лампа си има ут.
Аладин Шакер е музикант от Багдад, но през 2007 година напуска Ирак завинаги. Минава нелегално няколко граници, за да стигне до България. Прави го напълно сам, пеша, само със своя отнарамо. Чуйте една българо-иракска история на българо-английски език. Аладин, защо напусна Ирак? Имаме там... няма спокойно. Няма мир. И на български не знам как се казва. They threaten me. Заплашваха те. Yeah, they threaten me. And they, if I stay to, you know, in my ideas and in my music and in my political songs, so they will kill me. А so, кой те заплашваше? Кой? Militias. Militias. Полицията. Political and religious militias. Militias. Кое е най-лошото нещо, което си виждал там? Коли, бомби, коли и they kidnapping. Отвличания. Yeah, kidnapping people. And they kidnapping young people and ask for money from their families. So ти виждал ли си с очите си убийства? Yes. Виждал си? No. I afraid of my children, of my sons and my daughter. And I decided to leave the country because it's not safe. It's difficult to stay there. Вярно ли, че са простреляли най-големите син? They want to kidnap him and he run away and they shoot him. And the bullets come inside here, inside head. But it's a, you know, it's a miracle. It's come beside the bone and stay here. And with a small operation they pick up. They didn't get inside the bone. Really? So this is, you know, God placed. Какво носеше? Какъв багаж имаше с теб? I have small luggage and I have my oud with me. And I came walking. С твоя oud на рамо ти премина границата. Yeah, my oud, and because I cannot leave my oud. It's very important for me. It's my friend. Така, oud беше твоят единствен приятел? Yeah, yes, my friend. Everywhere I go, I went everywhere. My oud have to be with me to play. Yeah. Като ти станеше мъчно, почваше да свириш, какво правеше? When you feel sad, what did you do? So I play oud. So I feel I forget everything in the life. So I stay with the oud, you know, like pray. Като молитва. Yes. Помага ти да забравиш лошите неща. Yeah, exactly. Често се разхожда на пазара Кирков, защото му напомня за дома. Година след като се установява в България, той довежда тук и семейството си. Прави си малко ресторанче, в което предлага иракска кухня, а доволните клиенти оставят банкноти от цял свят под стъклата на масите. Какво си хапват българите? Какво обичат? Хапват патладжанска има. Патладжанска има. И бериани. Как се казва? Как се казва? Патладжанска има. А има на български и на иракски как е? Бетин Джон. Почти същото. До мен е прекрасната съпруга на Аладин,
която твори вълшебства в кухнята. Сега ще попитаме какво ще ни приготви днес. Фузия, какво готвиш? Това е фалафел. Фалафел? Да. Е, никога не съм знала как се прави. Кажи ми какво слагаш вътре. Това е нахуд. Нахуд? Да. Друго? Е, с чесън. Чесън. Е, с лук. И лук. Да, и само поправки. Не те ли е страх, че някоя българка може да ти открадне Аладин? Нали са красиви жени? Или на тези? Не. И ви веднага много красиви жени. Не те е страх. Ама това вашата религия, нали по четири жени може? А? Може ли по четири? Да. Ама ти само с една. Да. Не всичките. Може в Ирак има две жени и три жени. А той, ако си вземе някоя българка, ти ще се ядосваш ли? Разбира се. Да, разбира се. Разбира се. Да. Къде ти е по-хубаво, тук или там? Тук. Тук ти е по-хубаво? Да, тук. Защо? И сега в България има мир. Мир? Да, има свобода. Свобода? Да, свобода за жени, да, за дъщеря. В Ирак сега няма. През това време благоверният съпруг използва няколкото свободни минути, за да изработи собственоръчно прекрасно бижу за своята любима. А аз продължавам да любопитствам. От колко години сте женени? От 150. Много години. От 86. Още ли се обичате като 80... едно време? Да, повече сега. Е, не се ли променят нещата с времето? Не си ли умръзвате? Всеки ден сте заедно по 24 часа. Да, затова любов и, как се казва, grow. Расте, любовта расте. Расте. Добре, каква е тайната? Тайна. Тайна е респект. Уважението. Да, това е тайна. Ако мъж респект жена и жена респект мъж, ще стана цял... Едно цяло. Да, all the life they will stay. Добре, together. Мислил ли си някога да се възползваш от това, че твоята религия ти позволява да имаш четири жени? Да. Мислил ли си да си вземеш още някоя жена? Да, може, но ще има много проблеми. Проблеми с Фузия ли? Да, ревнува и проблеми. Аз нямам нужда за повече от една жена. И това четири жени, аз мисля, много са. Не респект за жени. Това не, няма не респект. Да. Ти си мислиш като европеец? Да. Не като нормален човек. Там в Ирак няма свобода за жени. Няма ли? Да. Като затвор за тях. Може да ходят на университет, може да ходят да учат, може да работят, но не може да ходи на кафе или дискотек, или ентертейнмент. Да се забавляват? Да, нямат. Не може. Аз мисля, че хора, които респект, people who respect themselves, they have to respect women. Свободата е най-важното, казва Аладин от Ирак. И напуска родината, оставяйки сериозен бизнес зад гърба си. Бил собственик на две фабрики. Само музиката не изоставя, защото неговият най-верен приятел, вълшебният ут, е винаги с него. Вълшебен, защото крие една приказна история. История, колкото страшна, толкова и вдъхновяваща. История за свободата. Сега щастлив ли си, че си тук в България? Много. Много. Ти се казваш Аладин. Знаеш, че има приказка Аладин и вълшебната лампа. Да. Чувала си за нея. Ако ти намериш вълшебната лампа, какво ще си пожелаеш? I will make a big institute for oriental music and dancing for young people and to teach them how to make the instrument
and how to play on it, and how to dance, oriental dancing. That's my dream. Сигурни сме, че човек като Аладин ще постигне мечтите си. Но преди да си тръгнем, имам един последен въпрос. Знаеш ли български песни? Аз харесвам български песни, но знам една песен. Коя? Назад, назад. Останете с нас, за да не пропуснете как едно момче научи английски от телевизията и как това му помогна да играе в холивудски продукции. Гложинският манастир през очите на актьора Валентин Танев. Уважаеми зрители, моят следващ гост е актьор. От 10 години участва в холивудски продукции. Снимал се редом до Мила Йовович, Лоренцо Ламас и Арман Тасанте. Говори перфектен английски и твърди, че никога не се притеснява от камерите. Любимото му занимание е да се разхожда нощем по улицата и да се възхищава на архитектурните красоти на столицата ни. Моят гост е само на 18 години и сега е тук, за да ми разкаже как едно българче попадна сред холивудските звезди. Представям ви Йоан Карамфилов. Здравей, Йоане. Здравей, Мири. Изключително приятно ми е да съм тук. Изключително добър стайлинг. Благодаря. Малко цветовата гама не допада на хубавото ти студио, ама... Но пък ти отива на бялото лице, на изписаните вежди. Благодаря. Добре, до тук с комплиментите. Да. На 8 години майка ти те води на първия ти кастинг. Mm-hmm. На какъв език беше този кастинг тогава? Ами, на английски. Аз по принцип започнах цялата ми кариера. Когато мама ме заведе на един кастинг за филма Далида, който снимаше в България. И там бях масовка. И тогава имаше едно американско актьорче, което много се изкучаваше. Аз реших да отида да се заговоря с него. При което идва един от продуцентите, ядосан, разсвърля сценария и пита: това момче защо не е с грим, нали, говори за мене. И аз му обясних, нали, на английски, че всъщност не съм от актьорите, но от масовката. И от тогава ме питаха къде е този английски, нали. И аз му обясних, че гледах телевизия по цял ден и антисоциалствах. Ти си гледал телевизия по цял ден и оттам си научил английски така, че да участваш в холивудски продукции? Да. Сам се научих. И от тогава ме вкараха в актьорската книга и са ме викали на кастинги. И... оттам градация вече. Докъде си стигнал сега? На какво ниво си в твоята кариера? Докъде искаш да стигнеш? Ами, чувствам се много комфортно, но винаги трябва да има градация според мен и винаги трябва да си поставяме, колкото и да са нереални целите, все пак да са високи. А къде учиш? Учиш ли актьорско майсторство някъде? Ами не, в момента съм в 18-то соло Уилям Гладстон и се занимавам с актьорско майсторство събота и неделя в едно училище за таланти, се казва, на Даниел Ангелов. И съм много щастлив, че ми приеха там и в момента всъщност правиме много хубаво представление с авторски монолози и ще бъде много готино. Ще дойда да те гледам. Надявам се. Общото между киното и телевизията вече час и тук беше на репетицията. Виждаш какъв е процесът тук при нас. Напрегнато ли е при вас толкова много? Ами, то винаги има, защото винаги са някакви срокове, винаги се гонят и постоянно има тичане наляво и надясно, нали? Но тук се чувствам много комфортно, много отпуснато, екипа е много приятели и така винаги се получава и във филмите една химия с хората, която успях да усетя за малкото време, което съм тук. Как става един кастинг, като отидеш, особено на английски език? Ти ли избираш сцената, в която да я представиш? Не, поставят и сцената там, за да покажеш някакви импровизационни такива умения. И в повечето случаи изцяло се прави на момента, защото искат да видят, освен това, че можеш да си научиш репликите и да ги направиш по един начин, какво друго още можеш да покажеш. И ние искаме да видим това, затова сега с нашите зрители заедно ще видим едно твое участие.
Are we going to school? He didn't go to school. Mom! Come on, you didn't. What do you mean he didn't go to school? Come here. Where did you go? Кой е този филм? Защо? Защо се срамуваш като го гледаш? Много мъничък си тук. Деца от Восък, да, тук съм много мъничък. Абе, спомням си едни неща. Какво? Разкажи нещо. Еми, примерно, както видяхме тук, саркастичното поведение на Роман Тесанти, който просто явно от такава малка възраст успях да разбера какво е всъщност сарказъм. Защото във втория филм, когато играх с него, беше Рин Тин Тин. Той беше пред караваната ми и гледаше, нали, това име ми е познато от някъде, аз так му излизам целия готов, нали, да почваме. При което той каза, пак ли ти, бе? При което аз, нали, успях на момента да се събра и да му отговоря, тате, и го прегърнах. И винаги е бил много саркастичен. Имаше един момент, една сцена, която се разбива един самолет и пиротехниците трябваше да направят един малък пламък, просто. Защото ние бягаме, нали, ще гръмне самолет и трябва да е драматично. И те решиха да сложат някакви големи пръчки динамит така, при което самолета гърми зад нас. Всички, нали, са някакви супер стресирани, как са актьорите, дали всичко е добре. Гледаме отново записа. Роман Тесанти много хареса, почва да ръкопляска, всички ръкопляска, отива до пиротехниците, а те вече горките хора много са притеснени, нали? Как е той? И той казва, браво момчета, спестихме няколко бон от, да, от ефекти. Да. Да. Казва, че холивудските звезди всъщност са много добри обикновени хора и не се държат звездно. Наистина ли е така? Да, много готини хора. Аз в малкото време, което имах възможността да снимам с хора като Мила Йовович, с нея имах една сцена, успях да си говоря с нея просто е така, все едно с някой човек на улицата ми се запознали. Ти като участваш в холивудски продукции, понякога звездееш ли се? Не, никога. Аз даже мисля, че до ден днешен не оценявам това, което съм преживял и което съм успял да постигна тия хора, които успях да се докосна от тях. И мисля, че това ми прави много хубава, нали, много голяма услуга. Играят голяма роля в живота ти, вероятно. Вероятно и ти се променяш, докосвайки се до такива хора, защото те те учат. Искаш или не искаш, те те научават на нещо, нали? Да, определено си промених възгледа в тази професия. Преди го гледах като просто нещо, което правя, защото ми е като забавление, но сега го виждам като някаква посока в живота, която съм готов съм да дам всичко, просто да поема. Готов си да дадеш всичко, за да го постигнеш. Просто вярвай и работи върху това. Ще го постигнеш. Завиждат ли ти учениците? Са учениците ти? Не, те са много толерантни. В смисъл, аз като съм се запознавал и с хора, които са ме познавали от предишните ми участия там, в това го знае всяко хопе. Нали, винаги са, ти ли си, Йоани, са много позитивно настроени, че могат се запознаят с мен. Аз не оценявам какво се случва в момента. Искаш ли да станеш много известен? Ами, известност не гоня. По-скоро да съм доволен с това, което правя и да го правя по някакъв много добър начин. Не целя да стане някакъв велик актьор, някакво голямо име, просто да съм доволен и да работя с хора, които са ми приятни. Все пак, ако постигнеш слава, коя част от нея не би искал да те застигне? Ами, не бих искал апаратите, които постоянно, нали, ти правят проблеми, но със славата идват и много хубави неща. Примерно можеш да обърнеш вниманието върху тебе, върху някакви благотворителни акции или да помагаш на някакви хора, което според мен е уникална възможност. Но пък не можеш да излезеш да пиеш кафе свободно. Не можеш да се срещаш с който искаш. Не можеш да го правиш навсякъде, където искаш. Славата е ужасен затвор. Всъщност, да знаеш, имай го предвид. Кой е любимият ти български актьор? Ами, те са два. Много съм раздвоен на този въпрос. Деян Донко в Полет. И имах възможността да се запозная с него. Той дойде на един уркшоп. Така? И? И Марио Скуркински. На мен любимият ми български актьор, един от любимите ми български актьори е Валю Танев. Така че остани с нас да гледаш. Ние се срещнахме с него, имаме една такава рубрика тук. Той ни води известните български хора, ни води на любимите си български места. Благодаря ти за тази среща. Ще те чакам, когато направиш следващия си голям удар. Ще те чакам първо при мен. Благодаря ти. Сега, уважаеми зрители, предстои среща с един от наистина големите български актьори, Валентин Танев. Изключително приятен човек, изряден, вглежда се във важното и същността, акцентира върху детайла. Цял ден бяхме заедно, докато снимахме, и това беше ден пълен шеги, добронамерени закачки и много история. Къде ни заведе Валю Танев, вижте сега. Ти
гледката е изумителна. Близо сме до село Гложене, на път за Гложенския манастир, любимото място на актьора Валентин Танев. Толкова е красиво, че не можах да се въздържа и исках да слезнем за малко да подишиме този въздух и да видим тази красота заедно. А горе ни чака Валю Танев, който ще ни разкаже за историята на този изумителен манастир, построен през 16 век. Листата са като есен, но всъщност наближава пролет. Съвсем наблизо ни чака Валю Танев, който ни доведе. Здравей, Валю! Тук искам лично да ти благодаря за това, че сме тук. Мястото е магнетично. Да, и на мен много ми харесва, заради това и предложих да дойдем тук. Тук се открива една невероятна гледка към манастира. Виж, той е като крепост. Да. Той е построен така по подобие на атонските манастири, на атонския манастир. И това е единствения манастир крепост в България. Така ли? Да. Не знаех. Да, построен е. Всъщност това е по-новия манастир, ако може така да се каже. Той е построен 14 век. В какъв смисъл по-новия? Ами стария... Настрояван ли? Да, всъщност стария манастир е в селото Гложене. Той е построен от княз Глош, киевски княз, който е дошъл, подгонен от татарите, дошъл в България и е помогнал на Иван Асен II да се изкачи на престола и за благодарност Иван Асен II го оземлява тук. И той е построил манастира в село Гложене. Започнали са да се разпадат стените на стария манастир. И много интересно, иконата, която той е донесъл от Киев, от Киевската лавра, на Георги Победоносец, изчезвала от стария манастир и се озовала ето тук, на тази скала. На скалата икона? Да. Няколко пъти. И поради тая причина в 14 век построяват тук манастира и го назовават Георги Победоносец. И вътре той има много тайни, този манастир. Ще ни ги разкажеш? Интересен, да. Скривалището на Васил Левски, разбира се. Да, ще видим скривалището на Васил Левски. Тук Васил Друмев е бил заточен, има музей на Васил Друмев. Има нещо много интересно. Има един просечник, се казва, канал и тунел от този манастир до другия манастир. Канал, тунел, да, под земята? Да. И всъщност скривалището на Левски, вижте го видите, скривалището на Левски е направено точно в този тунел. Едно дърво, което също ми е много любимо. Това ли? Да, това дърво. Виж как е цялото в камък. А, сякаш е поникнало от камък. Да, сякаш е поникнало от камък. Виж, това е скала тук. Виж, това е в скалата дърво. Виж. Дървото наистина е пораснало от камък. Да, да. Виж как, според мен, виж, той е разцепило скалата. Виж, той е разцепило скалата. Тук колко слънце го е, да, гряло и колко ветрове са го брулили. Да попия малко от енергията на това магично място. А представиш си на колко години е това дърво и какво помни дървото? Какво ли е видяло? Да. Колко ли е плакало? Колко ли се е радвало? Колко ли влюбени са намирали утеха тук? Предполагам, че и Васил Левски е минал по това дърво. То е било малко тогава. Ти си и режисьор на някои от постановките, и актьор. Кое ти е по-интересно? Ми, когато поставям нещо, аз научавам много неща. Опитвам се да обхвана периода, в който се развиват събитията. И това ми е адски интересно. Всичко, което се случва в този период. Музика, мода, техника. И това е много интересно.
пак се отклонихме от темата, а все ме влече към манастира. Хайде към манастира, защото има Бога на чудо. Сега вече сме почти пред портата на манастира. Това е суха зидария. Как така суха ти зидария? Ами, няма кал? Няма кал, няма хоросан. Е, това е суха зидария. Е, камъните са наредени, така просто. Така са подредени камъните. Виж, няма никакъв свързващ елемент. Защо? Каква е тази технология? Нещо... Ами, това е стара технология и виж, не е мърдано. Но се изисква голям майсторлък, за да подредиш така камъните, че да се паснат много точно. Здравейте. Добър ден. Добър ден. Отново. Здравейте. А сега... Искаме да се разходиме, да си поговорим за манастира. Да, да, да. Чудотворната икона. Че се стига до селото? Да, и се стига до другия манастир. И когато турците се обсаждали манастир, Левски е успял да избяга през този тунел. То всъщност първите комитети са създадени около този манастир. Добре, сега ни предстои музея на Васил Друмев. Да. Мястото, където е бил заточен митрополит Климент или с гражданското си име Васил Друмев, автора на първата българска драма Иванко убиеца на Сеня, първи министър на образованието в България и два пъти министър-председател. 1893 година той произнася една реч в Търново срещу католицизма и в защита на православието. Да. И тогава Стефан Стамболов е бил министър-председател, Фердинанд е бил княз на България и той като католик това се е счело за нелицеприятно спрямо царя, спрямо княза. И в нарушение на закона. И в нарушение на закона. И е бил заточен тук само на солена риба и на вода. Седава тук 15 месеца. И с това се смята, че е ускорено на неговата смърт. Да. Знаеш ли защо вратите са толкова ниско? Не, нямам представа. За да се поклониш, като влизаш.
винаги светите светата обител. Вратата е за можеш, винаги са да, много ниски за ти. Да, необходимо да си. Виж, аз те научих на нещо. Да, явно. Значи това е килията, в която той е живял. И монасите през ето е тази дупчица. Е тая дупчица тук. Как е изрязана. И те се е затапвали. От тук са му снасили нормална храна, за да може да оцелее. Благодаря ти, Валя, че ми разказа всички тези истории. Човек трябва да ги знае. Знаеш ли какво съм си мислил винаги, като идвам тук? Значи от тук, от тази килия се открива невероятна гледка. Много е красиво. Страшна красота. А да си затворен тук. Да не можеш да отидеш до там.